Създаването на един паметник е един постоянен процес. Той не може да спре и да кажеш това е или това ще бъде. Преди славяните нямаха книги, но бидейки езичници, четяха и гадаеха с черти и резки. След това човеколюбецът Бог се смили над човешкия род, изпрати му свети Константина философ, наречен Кирил, праведен и истинолюбив мъж, и той им състави 38 букви, едни по образец на гръцките, други пък според славянската реч. Благодарение на това си днес можем да четем и да пишем на азбуката, която те са създали. Те са ни дали писмеността и културата, още в древни времена. И трябва да сме им благодарни. Година, горе-долу по това време, имах щастието да посета светите манастири в Атон. Пребивавахме 5 дни в Зографския манастир, който е български манастир, и там ми направи впечатление, особено църквата на светисти Кирил и Методий. Те отдавна са канонизирани в православната църква и множеството икони и изображения на светите братия направиха много силно впечатление. Реших, тъй като имам и възможност и желание да се опитам да реализирам един такъв паметник за родния си град. На 24 май, тъй като аз съм и учител по изобразително изкуство, се получи една така конфузна ситуация. Може би се получава навсякъде в България вече. 24 май се явява един неучебен, но не празничен ден за учениците. Тоест, те не ходят на училище, не присъстват, отиват си по къщите и никой от тях не разбира какво е празник. Едно време беше друго. Имаше манифестация, грубо казано, но по някакъв начин децата с цветя знаменуваха този празник. Събираха се на определени места. Пазарик нямаше такова место и аз реших от мене да поставя началото за изграждането на един такъв паметник. Аз лично считам, че тази идея е много хуманна, тя е много актуална, тъй като всяко дете, включително и ние, сме свързани с азбуката. И затова ние създадохме този инициативен комитет на 28 август 2004 година с цел изграждане и откриване на паметник на светите братя Кирил и Методий. Изграждането на паметника е осъществено основно с финансови средства, дарени от граждани и фирми. Благородната инициатива е подкрепена и от Международната фундация Свети Свети Кирил и Методий, от Обществен фонд Пазарджик и от Общинския съвет в града, осигурил значителна сума за дострояването на скулптурата. Ние проведохме кампания и в училищата, и в културните институти на града. Поставихме на видни места в града такива специални урни, в които гражданите да могат, като желаят по-малки суми да дарят, да могат да пуснат в моменти, когато се провеждат концерти или някакви други културни мероприятия. Също сме организирали такива акции за събиране на средства, но по този начин успяхме да съберем една значителна сума. Не всяка идея, която ти скимне в главата, е най-правилната. И както и видяхте, на моята маса има доста книги българска скулптура. Тоест аз винаги стъпвам на това, което са направили преди мене.
майсторите. Искам да кажа с голяма дума майсторите. И когато се създаде това сдружение Първо учители, едно от условията, които аз поставих, това е да поканим колеги, можещи и правили подобни паметници, които да ми бъдат на мен един вид комисия. И аз се радвам, че те откликнаха. Едни от тях са професор Велички Минников, който е от Пазарджик, е почетен гражданин на град Пазарджик, доцент Емил Мирчев, който завежда катедра скулптура, и Петко Москов. Това бяха хората, които застанаха изцяло зад мене и ми помогнаха с много ценни съвети. Някои от идеите за паметника бяха и на тези хора. Няма персонално да казвам кой какво ми е помогнал, защото аз съм твърдо убеден, че един такъв монумент не е дело само на автора. То е дело на много хора, на един много голям творчески колектив. При първоначалния вариант не бяха предвидени ореоли. Това може би новото в изграждането на паметниците на Кирил и Методий, но след като ги пишем, че те са свети, свети, брати Кирил и Методий, би трябвало да имат и ореоли. Наречени от народа ни първоучители, свети, свети Кирил и Методий са сред най-почитаните български светци, защото именно те първи спасиха националната идентичност от асимилацията на чужди народи. Никой няма запазена портретност. Но аз съм се старал все пак да изградя такъв образ, който е общо прият от всички българи. Всеки един от нас си е създал как биха могли да изглеждат те в сърцето си и в своя ум. Но все пак на мен ми помогнаха много и монасите, които видях в Атон. Те имат едно специфично излъчване, специфично, което може да срещнеш само у един монах. Паметниците се изработват дълго време и е необходимо да се мине през едни бавни и трудни етапи. В момента наблюдаваме минаването с шеллак. Това е функция, която се изпълнява, за да може мазнината, с която се отделя калъпа, да не поема в гипса и да се отдели много по-лесно калъпа. Минава се два пъти последователно, за да се импрегнира навсякъде едроположената фактура от автора. И по принцип се минават всички части от край до край. Това е първият етап по изработването, преминаването през грундиране, да го наречем, през шеллака. Направили сме калъпите на отделната част. Сега полагаме восъка, който е с определена дебелина за абсолютно всички форми. Значи, колкото по-ниско слизаме към паметника, толкова по-дебел полагаме восъка за здравина. Колкото се качваме нагоре, го изтъняваме за да не нарушаваме формите. После този калъп се събира с отделните части, сглобява се и става пръстена от част от паметника. Възникна един малък проблем с текста. В някои от надписите, които срещнах, свети, свети, е написано един път с голяма буква, един път с малка. Но след като са равно апостоли, логично е те да бъдат светиите с главна буква. Първоначалната идея на автора е за цялостен пергамент, върху който обемно са изобразени буквите. По-късно това решение се променя и те стават негативни и издълбани навътре.
Друг един проблем, който не беше маловажен и за мен беше много важен и който аз успех да си го реша още в Зографския манастир, това беше на какъв, с каква азбука да бъде изписана. Ние всички сме свикнали да споменаваме кирилицата, но тя е възникла много по-късно от Кирил и Методий. Те са писали на глаголица и от 1862 година в една икона в Зографския манастир са изобразени на глаголица. Но 4 години по-късно, пак в Зографския манастир, Кирил и Методий вече са на кирилица. Тоест в един толеранс от 4-5 години се променя виждането какъв да бъде знакът на писмеността. Окончателно остават на кирилица да бъдат по-разбираеми за хората. Глаголицата е много неразбираема като визия. Тя е почти непозната за нас. Монументът на светите братя Кирил и Методий в Пазарджик е първият в България, който ги изобразява като светци. При избора на мястото за паметника в града е извършено обществено допитване и за тази цел единодушно е избран паркът в центъра. Не случайно съм направил единия с леко приведена, по-замислена поза Методий, Кирил с леко вдигната глава. Исторически знаем, че Методий е бил военачалник, след което е решил да приеме монашеския сан, докато Кирил, философ, е бил един от най-учените мъже по това време в Европа. И той би трябвало да има по-друго, по-дръзко излъчване, отколкото Методий. Един е по-възрастен, другия правя по-млад. Това са, може би, основните черти. И преди всичко съм търсил да има благост. Благост в излъчването, благост в тяхната визия просто. От друга гледна точка, самия паметник се опитах да ги ситуирам така, че пропорционално те да изглеждат по-високи. Един испански художник от гръцки произход, Ел Греко, умишлено увеличавал твоите фигури. Примерно, вместо 7 пъти 8, той ги прави от 9-10 пъти. Намалява ли главата? Същия този принцип използвам и аз. Намалих главата, увеличих, т.е. първия вид да бъде божествен, те да бъдат по-извисени. Много е красиво това, че паметника е създаден с дарение. Дарение е проекта на прекрасния талантлив млад художник, художник-скулптор Спас Киричев. Дарение са и средствата, с които се осъществи поставянето на този проект. Виждате колко е красив и вълнуващ. Още от древността българинът е носил тази мъдрост в себе си. Това умение да оценява стойностните неща, значимите неща, това благоговение към хората, които градят духовното пространство на нашата нация. Лично аз смятам, че нашето общество и по-специално дали младите хора имат потребност от един такъв паметник. И най-вече по отношение и изграждане на така чисто патриотични чувства.
Много е необходим такъв паметник и още на самата сбирка, когато възникна този въпрос, решихме, че това ще бъде най-удачно за всички, от най-малките до най-големите. И това се показа в самото дарителство. Просто нямаше хора, които да не възприемат тази идея на общината, на нас, тук хората, които решихме да има ентусиастите и да регистрираме такова сдружение. Ние очакваме с нетърпение не случайно избран центъра тук, в градината, където най-многото минават хората. И това е един ден, в който отново децата има къде да поднесат своите цветя. Възрастните също. Делото на солунските братия има фундаментално значение за развитието, разпространението и укрепването на християнството в цяла Европа. Още през 879 година папа Йоан VIII утвърждава каноничността на Кирило-Методиевия език. Така старобългарският език става наднационален и благодарение на него са покръстени езичниците от Адриатика до Урал и от Северния ледовит океан до Егейско море. Днес на създадените от свети Кирил и Методий азбука и писменост изповядват християнството над 250 милиона българи, руснаци, украинци, белоруси и сърби. За повдигане на националния дух на хората, за по-голямото ни самочувствие, за това, че и ние сме дали нещо на света, такъв паметник трябваше да има и приветствам с цялото си сърце. Такъв паметник трябва да има. И трябва да ви кажа, може ми знаете, че голяма така помощ оказах учениците. Аз съм учител, събираха много пари. Аз събирахме нашето училище. Аз съм Стефан Захарев училище, основно училище. И така скучка с желание доста ученици. И може би така, като пораснат, че имат едно чувство, че те са помогнали за този паметник, което е добре. То е знак, че ние вярваме в тях и ги почитаме. Много необходим този паметник за обществеността на Пазарик, за децата, които растат, да гледат кои са били техните просветители, кои са създали българската азбука. Наскоро беше празника на града и това е най-добрият подарък за пазарчикли. Освен това, смятам паметника да бъде включен в 100-те туристически обекта, заедно с църквата Света Богородица и къщата на Станислав Доспевски. Паметника, който наскоро се открива в нашия град, на Кирил и Методий, смятам, че тези хора наистина заслужават нашето уважение и нашата признателност, каквато ние изразяваме към тях чрез него. Още повече те са признати не само в България, а и в цяла Европа. Трябва да има доста такива паметници, защото те са символ на нашата култура. И аз смятам, че това е нещо, което е доста нужно на града и не само на нашия, но на всеки град в България. Би трябвало да има такъв, даже повече. И се надявам да бъде запазен такъв какъвто е. Показва символа на българската култура, на българското самочувствие. Хубаво е, че паметника се осъществява само няколко дни, броени дни, след като Европа официално призна славянски език и славянската писменост за трети официални езици и език и писменост в Европейския съюз. Когато разговарях с автора, казах, ако трябва и без пари ще го направя. Но такова събитие е рядкост в така живота на България и мисля, че трябваше да дадем своя дан. Знаем, че много от дарителите така са пожертвали немалко пари, за да може да се закупят материали и да стане този паметник. Това е основната линия, възпитателният елемент пред нашите деца. Ние влизаме в Обединена Европа и след като те са светци на една Обединена Европа, един такъв паметник е необходим за нашия град. Създаването на славянската писменост от светите братя Кирил и Методий категорично определи мястото на България в Европа и нареди българите до другите европейски народи хилядолетия преди те да се обединят. Славянската азбука предопредели и значението на българската култура в света, като съхрани нейната идентичност и национален колорит.